Има години, които променят всичко. За кубинеца 2025 беше такава година. Година на пробуждане, на сила, на намерение. С лекота сбъдна мечтите си. Премина през нив на осъзнаване, за които преди само бе чувал. Откри дума, който цял живот сънува. Но най-големият дар беше срещата с Сайри Парада. Сродна душа. Нежност, сила и уникална енергия, която превърна всеки негов ден в благословение. Той намери баланса, който мнозина търсят цял живот. Работата с спорта. Хобито с учението. Здравето с духовно-енергийното израстване. Но неговият успех не беше случайност. Той не пожали време, усилия, нито средства. Защото знаеше, когато намерението е чисто, пътят винаги се отваря. И въпреки постиженията, двамата знаят истината. Без Божията любов, нищо не би било възможно. Затова се прекланят смирено. И благодарят от дълбините на своите души. А това са книгите, родени от тяхната любов. От техния плам, от техния дух. Творби, написани за вас, читателите, с много грижа, сила и вдъхновение. Открийте световете на Кубинеца и Сайри Парада. И позволете на техните думи да ви променят.